Добър вечер, уважаеми зрители! Днешната игра се очертава като много интересна, съдейки по въпросите. Днешният участник обича предизвикателствата и затова се нави да се опита да достигне до 15-ти въпрос. Как си, Макс? Много добре. Радвам се. Готов ли си да достигнем до 15-ти въпрос? Мисля. Добре. Отзад може да видим нашия предишен играч. Атланто! Правилата на играта. 15 въпроса за 15 диаманта. Първа и единствена сигурна сума на 5 въпроса. В днешната игра ще разполагаш с 3 жокера заради трудността на въпросите. Те са обичайните 2 жокера, помощ от Google, като имаш на разположение 30 секунди, 50 на 50, елиминираме 2 грешни отговора и новия жокер, разкриване на верния отговор. Твоята игра в Стани богат, Макс, започна! Кой детски герой обича да похапва пай с мухи? Храбрия шивач, Емил от Люнеберия, отговор С Пращчо или отговор Д Костенурчето Франклин? О, да, вече, мале, радвам се. Значи, храбрия шивач, никога не съм го чувал. Емил от Люнеберия, мисля, че съм го чувал веднъж. Пращчо, не знам за кой Пращчо говорите, от Луни Тунс или от Минчо Пух. Но имам всички дискове на Костенурката Франклин, така че отиваме с отговор Д. Костенурчето Франклин. Маркираме отговор Д Костенурчето Франклин. Верен отговор. Продължаваме напред с втори въпрос за 2 диаманта. С кой от изразите може да се замести глагола помагам? Удрям джакпота, удрям едно рамо, хвърлям топа, развързвам кисията. Удрям джакпота означава да спечелите голяма сума. Б отговор, удрям едно рамо. Мисля, че е то. Отиваме с отговор Б, удрям едно рамо. Маркираме отговор Б, удрям едно рамо. Верен отговор. Продължаваме към трети въпрос за 3 диаманта. Контактът с кой химичен елемент прави ябълката кафява след разрязването й? Водород, азот, кислород или въглерод? Добре, айде ще рискуваме. Отговаряме отговор С кислород. Маркираме отговор С кислород. Верен отговор. Йоо! Мислех на това. Продължаваме напред. Кой висш държавен служител има най-дълъг мандат? Отговор А. Кмета. Отговор Б. Президента. Отговор С. Главния прокурор. Или отговор Д. Народния представител. Срамното нещо е, че не знам наистина. Бих искал да използвам Жокер 50 на 50. Използваме Жокер 50 на 50, компютърът ще елиминира 2 грешни отговора. Оставаш с отговор А кмет и отговор Б президент. Значи отговор Б президент. Маркираме отговор Б президент. Верен отговор. Продължаваме напред с въпрос за 5 диаманта. За наличието на какво в дома беше събирана информация на националното преброяване на населението през 2021 година? Отговор А. Миялни машини. Отговор Б. Зли кучета. Отговор С. Флорални тапети. Или отговор Д. Мили котки. Отговор А, миялни машини. Маркираме ли отговор А, миялни машини? Да. Маркираме отговор А, миялни машини. Верен отговор. Еее. Въпрос номер 6. Кое от небесните тела е звезда? Венера, Ригел, Ганимед, Титания. По моите умения
в Човек и природата през 5 клас много добре знам, че Венера е планета и... да... Отговор Б. Ригел. Мисля, че това е спътник на Юпитер. Помощ от Google. Добре. Активираме Жокер помощ от Google. Ще имаш на разположение 30 секунди. Приготви си браузъра или какво ще използваш. Ще кажа ти си, когато стартира времето. Ти си. Маркираме отговор Б. Маркираме отговор Б. Ригел. Верен отговор. Продължаваме с въпрос номер 7. За 7 диаманта. Качеството на кой артикул често се проверява на ръка с метод, който включва учетливо пръщение? Отговор А. Слушалките на телефон. Отговор Б. Стола. Отговор С. Динята. Или отговор Д. Мъжкия панталон. О, сега баща ми вземе. Сега отгледаме слушалките на телефон. Не. Стола също така не. Мъжкия панталон не знам защо е там. Затова маркираме отговор С. Диня. Маркираме отговор С. Диня. Да. Верен отговор. Това беше единствен лесен въпрос. За сега. Продължаваме с въпрос номер 8. На коя от банкнотите изобразеният не е с брада? Отговор А. 5 лева. Отговор Б. 20 лева. Отговор С. 50 лева. Или отговор Д. 100 лева. Този въпросът наскоро и го знам. Ти беше наскоро тавано. Отговор А. 5 лева. Маркираме отговор А. 5 лева. Така че верен отговор. 5 Точно лева. кой ще... Продължаваме с въпрос номер 9. Какво означава на български Mobilis in Mobile? Девизът на подводницата Наутилус от романа Капитан Немо. Подвижен в подвижното. Най-силен сред силните. Най-млад сред младите. Невидим в тъмното. Това е от латински, само да подчертая. Значи, че всички тия фрази съм ги чувал. Мисля, ще да си използвам Жокер, ама мисля, че се сетих, защото in е там между Mobilis и Mobile. In означава там е най-силен сред и най-млад сред. Тях ги махаме. И останах невидим в тъмното. Отговор А. Маркираме ли отговор А подвижен в подвижното? Да. Маркираме. Верен отговор. Продължаваме към въпрос номер 10 за 10 диаманта. Въпросът е: какви животни са символи на републиканската и демократическата партия в САЩ? Орел и бик, слон и магаре, търлеж и делфин, вълк и лебед. Така не виждам ясна причина да философствам и затова бих отговорил отговор А. Орел и бик. Маркираме отговор А, орел и бик. Да. За голямо щастие за мен и за голямо нещастие за теб, отговорът ти е верен.
Продължаваме с фатален въпрос номер 13 от нашата група. Коя от изброените киселини намира приложение при производството на газирана напитка? Солна, сярна, азотна или фосфорна? О, това не съм подвиждащ въпрос, но... Бих отговорил с отговор Б. Сярна киселина. Сярна киселина. Маркираме ли отговор Б, сярна киселина? Да. Маркираме. Да. Солната киселина се използва повече в газираните напитки без подсладители. Азотната киселина не се използва в производството на газирани напитки. Фосфорната е част от производството на газирани напитки и поради тази причина сярната киселина не намира абсолютно никъде в хранителната промишленост. Това отговорът ти е грешен. Отговор Д, фосфорна киселина е верният. Ние ще поне отговор повече отколкото Колю. Това е правилно. Ще се видим следващия път. Абе, нали че казах да откажеш, бе? Нали казах да се вземеш парите, бе? Ма той ще казва, че не може. Не бе да се вземеш сумата, която си спечелил.